Здравейте, вие сте с 10-ти епизод на Dance Culture и това ще бъде последният епизод за тази година, защото предстоят много хубави празници. В 10-ти епизод сме ви подготвили едни много хубави момичета, на които преподава Смолви от VS Dance в Pretty Dance Hall, а след това ще отидем в обновената зала на International Dance Academy, където ще ви срещнем с двама руснака Юра и Костя, които ще ви представят тяхния нов проект. А от тогава ви пожелаваме весели празници и ни очаквайте на 15 януари с 11 епизод на Dance Culture. Здравейте, до мен е една прекрасна и много талантлива и разбира се много красива дама. Това е Вики, накратко Смолви. Здравей, Вики, как си? Много съм добре, след класа изморена, но въпреки всичко много заредена. Супер, радвам се. Разкажи ми, от кога занимаваш се с танци? Танцувам от 8-ми клас, което може би е 8-ма година ми е това, може би. Но още от малка съм по залите, защото съм тренирала 10 години художествена гимнастика. И обзето прелях от едното в другото. Супер, и какво чувство да танцуваш? На мен лично това много повече ми харесва, отколкото художествената гимнастика. От нея взех каквото успях. И сега продължавам с танците. Тук има много повече поле за изява, за развитие и така нататък. Супер. Също така знаем, че танцуваш и във VS Dance. Там от колко време си част от екипа? Аз съм един от първите хора на Голди. Бях още ученичка, още нямаше VS Dance, когато танцувах при нея. И си спомням как бяхме в залата и тя идва с една такава супер ентусиазирана. Мисля да си направиме крил, ще се казва. Или примерно, няма да ви кажа сега как се казва. Примерно дойде след 2-3 репетиции. Измислих име, ама то е тайна. После ще друго. Още така малко ни пусне. И въобще аз съм един от първите хора, които израсвам съм заедно с нея. Работили сме заедно за VS Dance, да стане име, да стане известно, хората да знаят за него, да напълним залата и така нататък. Така че VS Dance е нещо много мое. Това е много красиво. Извинете. Здрасти, Крис. Здравейте от мен. Да ще ти предам направо щафета или да продължа? Продължи и ще се задам аз моето въпрос, че след мъничко. Добре, Криска. Според тебе как се работи с човек като Голди? Работи се лесно. Приятно е. Реално гледното, ние се учим. С всяка изминала година става се по-лесно и по-лесно и по-лесно. Все пак ние много сме се спогодили. Така че дори с един жест ние се разбираме. А кара ли се? Не е толкова лоша, колкото всички си мислят. Може и преди беше, но вече е много така, много по-спокойна, много по-спокойно обяснява, дори в напрегнати ситуации го няма това напрежение, което го е имало преди години. Аз, откакто я познавам, да ти кажа, не мисля, че е лоша. Тя е много такава добричка, да, и миличка. Много хора са изподеляли, че в самото начало са си мислили, че тя е много лоша и не са искали да се запознаят с нея. Впоследствие вече като се запознаят с нея, ама аз се притеснявах от тебе, видях не, че няма защо. То винаги първото впечатление, нали знаеш, на хората е странно. Да. Добре, чакай сега да не го изолираме, Крис. Благодаря, мой ред сега. Yes. Мирно. Добре, моето въпрос е следното. Освен в VS, че преподаваш и в Pretty Dance Hall, където сме в момента. Разкажи ми малко за тези уроци, които даваш, ти преподаваш на по-голями и на мънички. Точно така. Първо за мъничките. Малките са от дурчета. Обичат шли да им преподаваш? Зареждат ли те? Харесва ли ти? Абсолютно. Аз още нямах 18 години, когато исках да започна да преподавам по детски градини и художествена гимнастика.
И тръгнах 16 годишна, аз да питам, може ли да преподавам, може ли тук, може ли там, не. И аз някакво така се отчаях, вече станах на 18. Започвам тогава, вече танцувах, вече исках примерно нещо с танци. Последствие, нали, Годи ми предостави тази възможност да опитам да преподавам, на мен много ми хареса. Аз съм си знаела, че много ще ми хареса, защото много обичам децата още от малка. И започнах постепенно да преподавам, точно в Pretty Dance започнах, впоследствие и в залата на VS Dance. И сега групите и двете са доста пълни, доста големи, децата са много стимулирани, мотивирани и така нататък, искат да се развиват, приятно им е. Мене лично много ме зареждат, особено събота и неделя, групите са ми от много рано, от 10 часа и докато стигна до тук, трябва да съм станала в 8, пък може сме имали някое участие или нещо друго, съм спала 2 часа, както и миналата седмица, спала съм 2 часа, идвам в залата и буквално се събуждам заедно с тях и наистина супер много ме зареждат, супер много енергия ми дават и така. А ядосват ли те? Ядосват ли? Трябва да бъдеш и лоша, за да могат да имат респекта към теб. А ти лоша ли си? Мога да бъда лоша. Представете си го това, маничкото! Аз да бягам. Добре, значи зареждат ти, допадат ти, харесват ти, нали? Но, да. Много добре. И на мен ми харесва. Радвам се. Да попитаме сега за... флашмобът, който ще се състои в София Ринг Мол. Властелина на пръстените или не? Властелина на моловете. Какво може да разкаже за това нещо? Ами това го правим за втора поредна година, пак в Ринг Мол, като тази година се надявам да бъде още по-голямо, още по-мащабно. Учениците наистина са много мотивирани за това нещо, особено тези, които не бяха гледали преди това клипчето. Аз специално в групата ми на подуване им пуснах клипчето от миналата година, защото те не знаех какво е това флашмоб. И аз им обяснявам, само че те са някакво си там нещо си. И аз им пуснах клипчето, което просто да видят за какво става думите. Бях, и аз искам, и аз искам. Сега ще звъня на мама, кога беше първата репетиция? Днес, ето сега. Не, след като се приключим тогава. Не, искам сега, искам сега. Та те са много, много им харесва тази идея, че ще имат участие, че толкова много хора ще ги видят и така нататък. А кажи ми се за самия проект, откъде се зароди и с каква цел го правите? С цел да покажем кои сме ние. Хората да се запознаят с нас, да видят, че ние се забавляваме с танците и така. Я сега да прехвърлим микрофона на Фани, че тя малко скучае. Искаш ли? Да. Добре, хайде. Дай. Аз това, което искам да те питам, е да ми разкажеш малко повече за новия проект на Голди, който се казва Don't Work, Vogue. Вие все пак, нали, за пореден път споделяме нашите дете, че го танцувахте на сцената на София Fashion Week. Ще я кажа София Ринг Мол. Добре, че не го казах. Издаде се. Нали? И имахте скоро участие в Текила, нали? Да. Това вече беше първото клубно шоу на сцена. Точно, какво е чувството? Как се работи с това нещо? Трудно ли е и така нататък? Това е съвсем различно нещо от това, което досега сме правили. Всичко е много различна епоха. Волк, самите костюми са различни. Самото ти присъствие на сцената трябва да бъде различно. Да, трудно е, защото е много координация с ръце и когато на един примерно ръката му е малко по-надолу или малко по-забързан или нещо друго, много се вижда. Ние сме 5 момичета, в смисъл това е още повече затруднява процеса, но справяме се. Кои са тези 5 момичета? Аз, Кристин Петринска, Александра Ковачева, Арина и Ралия. А, Ирина... Арина. Арина, тя сега преподава High Heels, да, нали? High Heels, точно. Супер, добре. И според тебе, добре ли се справихте на клубната сцена на Текила клуб? Да, добре справихме за времето, което имахме. Естествено, винаги може повече, така че тук нататък ще бъдем все по-добри и по-добри и по-добри. Много се радвам и аз ви желая успех, защото... лично за мен това е едно от красивите неща, които жените трябва да го покажат, особено в България и то на клубните сцени. Според мен това е по-красиво да се показва, когато има някакви участия. Криска, нещо да... Да, искам да попитам нещо. Какви са твоите мечти? Не съм щастлива и всички хора около мен да са щастливи. А имаш ли нещо, което много искаш да го постигнеш и работиш за него, както се казва? Работя хората около мен наистина да бъдат доволни от работата ми. Това е твоята мечта. Ми за момента към това съм се насочила. Много добре. Също аз ти го пожелавам, нали, за всички да са доволни около теб, да са с такава широка усмивка като теб. И да накараме ли да пожелаем нещо? Да. Да пожелаем нещо. Ти не пожелаваш нещо нашите зрители? Няма, не искам.
Ще пожелаеш нещо на нашите зрители, задължение си. Не можеш да избягаш от това нещо. Това е... Абсолютно. Трябва да им... Това е традиция в нашата отдаване. Да им пожелаеш нещо, сега наближават празници, да ги мотивираш, хора, които танцуват, хора, които не танцуват. Всичките. Значи за хората, които танцуват, да не спират да танцуват, да бъдат едно с музиката и да се забавляват танцувайки. А тези, които досега не са опитали, опитайте. Влезте в залата, вижте за какво става дума и се заразете от магията на танца. За всички останали, и танцуващи, и не танцуващи, а общо всички, така нататък, бъдете щастливи, обичайте се, подкрепяйте се и здравейте на всеки един миг от живота. Много пожелание. Добре, ти къде ще празнуваш празниците? Аз ще си бъда в София. За Нова година най-вероятно ще имаме участие. Не, най-вероятно ние имаме участие. Така че ще бъдем някъде по планините. И така. Супер, супер. Много ти благодарим за отделеното време, за класа, който снимахме, за интервюто. Желаем ти успех за напред и ще се видим скоро. Точно. Благодаря. О, Ланка! I'm gonna make you feel it. I'm gonna make you feel it. I'm gonna make you feel it. Tell me why you wanna be bad, bad. Tell me why you wanna be bad, baby. Sweating why you calling me daddy, daddy. Giving you the best you ever had, baby. Make me feel like you ain't never had it. Stretching you out like you are elastic. Turn around, poke it out so I can grab it. Flip that ass over like we in gymnastics. Baby, tell me that you want it deeper. I don't ever wanna come out. Put you in a coma, yeah, a sleeper. I know that your body's been in drought. So girl, I'm gon' make you feel it. Tell me, do you wanna be bad? Tell me, do you wanna be bad, babe? With the shots pop, pop, you buzz off like an Uzi. Think I'm gonna need another mag, babe. Back that ass up on me like I'm juvie. About nothing but action in this movie. It's going down. Turn around, let me feel your booty. I'm a private in your parts of my duty. Girl, give it to me. Baby, you remind me of my cheaper. The way your body's bouncing up and down feels like a tsunami or Katrina. I swear I am deep enough to drown. Oh, girl, I'm gonna make you feel it. Tell me why you wanna be bad, bad. Tell me why you wanna be bad, baby. Sweating why you calling me daddy, daddy. Giving you the best you ever had, babe. Make me feel like you ain't never had it. Stretching you out like you are elastic. Turn around, poke it out so I can grab it. Flip that ass over like we in gymnastics. Baby, tell me that you want it deeper. I don't ever wanna come out. Put you in a coma, yeah, a sleeper. I know that your body's been in drought. So girl, I'm gonna make you feel it.
see we get to the end, but that's where we begin. You feel it? Mannequins and we breaking the mold. Breaking out and we breaking the codes. Similar to the jack who stole, to the depths in your wet, so you take explosive. So get it out, send your body to flight. Everybody got a target tonight. Everybody come along for the ride. All you studs and your duds and your ladies just fly. Grip the moment like you're gripping the earth. Feel the weight and you're feeling the girth. Now you get it, now you're feeling your worth. Feeling the sound you used to make when everything used to hurt. It goes, oh! No time to rest. Just do your best. What you hear is not a test. We're only here to make you. We're only here to make you. We're only here to make you. We're only here to make you go. И така, здравейте, драги приятели! До мен са вече Костя и Юра. Простете. И тяхната прекрасна преводачка. Здравейте! Намираме се в... Как казваш точно това? 360, нали? International Dance Academy 360. Добре. Давай, за да мога да ги уточним тези неща. Да. Снимаш? Да, бе. Здравейте, приятели! Намираме се в International Dance Academy 360, да отбележа. А до мен са Костя и Юра. И тяхната прекрасна преводачка. Здравейте! Здравейте от мен! Така, те днес ще правят клас и също така ще направим и едно кратко интервю с тях, за да разкажат малко повече за тях, откъде са тръгнали, с какво са се занимавали, защото са доста интересни личности и... Ама стига съм ви говорил глупости, а да преминем директно към тях. Така, здравейте! Здравейте! Как сте? Как сте? Ми лучше всех. Все супер, настроение супер, заряжен позитивом, чего и вам желаем. Всичко е супер, настроението е супер, много сме заредени с позитив, което желаем и на вас. Аз винаги съм зареден, даже батериите ми прегряват понякога. Много добре. Искам да започна директно с това да се представите, защото нали, не сте познати на българската танцова култура като цяло и публика, за да може да се представите един по един, от къде сте, от колко време се занимавате с танци, с какви танци сте започнали като за начало и това е като за начало да направим нещо. Сначала представьтесь по отдельности, как вас зовут, кто вы, сколько лет вы занимались танцами и ну, для начала пока что так. Започваме с теб. Меня зовут Константин, занимаюсь танцами 18 лет уже. Начинал с бальных танцев. Вот дальше продолжил свою карьеру. Я переехал с маленького города в Киев. Там поступил в эстрадно-цирковой колледж. Дальше началась у меня гастрольная жизнь с разными артистами, с разными проектами. Потом переехал в Россию. И в данный момент сейчас переехал в Болгарию, чтобы творить, создавать что-то новое. Ну, как-то так. Вот. Казвам се Константин, занимавам се с танци от 14 години. Започнах моята кариера с бални танци. Преместих се от едно малко градче в Украина в големия град Киев. Продължих своята кариера там и с времето се преместих в Русия, където вече излязах на голямата сцена, танцувах с едни от най-големите звезди, участвал съм в едни от най-големите проекти, а сега съм в България. Ах да, забыл еще. Я теперь танцую все танцы, все стили. Не начинал с бальных танцев, соответственно, сейчас я приехал поделиться не только бальными танцами, но и другими стилями. Вот. Само да добавя, не се занимавам само с бални танци, а с всичко, което може да си представите. И всъщност съм в България, за да споделя своите умения в всеки един от стиловете. Чудесно, за което? Здравствуйте, меня зовут Храбко Юрий, я занимаюсь танцами с 13 лет. Начинал я с народных танцев, украинских народных танцев, да, в Киеве закончил Киевский национальный университет культуры и искусств, после чего начал интересоваться другими стилями и, соответственно, вот судьба столкнула вот с Константином, где мы начали, в принципе, совместную, ну, поначалу не совместную, после чего совместную гастрольную деятельность, и вот теперь мы здесь, в Болгарии. Казвам се Храбко Юрий. Аз съм почнал танцувам от 13 годишен и започнах с украински народни танци. След което се преместих в Киев, за да завърша университета по културата и изкуствата.
След това се преместих и аз в Русия, за да продължа живота на голямата сцена, първо без Константин и след това с него. И сега всъщност заедно продължаваме в този проект. Чудесно, за което. А директно стрелям с втори въпрос. Искам да ви разпитам за самата академия тук, в София, която е. Какви стилове ще преподавате? На кое искате да наблегнете повече? Какви стили вы будете преподавать в академии и на что вы будете обращать больше внимания? Дело в том, что мы будем стараться сделать таким образом, внести небольшое новшество в, так сказать, в культуру, да, не сразу, конечно же, но со временем мы хотим попробовать совмещать стили, да, поэтому мы свою систему поделили на три блока, то есть мы сделали бальный блок, который называется бальный, сделали более современный блок, который называется free movement, и сделали более лирический блок, который называется гравитация. В гравитацию в блок входят такие танцы, как классический танец, модерн, contemporary, демиклассика, все, что связано с классической основой. Free movement – это больше андеграундный, это уличный стиль, да, это хип-хоп, это джаз-фанк, фанк, хаус, брейкинг, да. Да, совершенно верно, есть. И, соответственно, бальный блок, в куда входят все разновидности бальных и латиноамериканских, европейских танцев. Програма, так сказать. В нашата академия решихме да подходим по различен начин и да представим едно ново виждане върху това как трябва да бъдат формировани всъщност всичките стилове. Обръщаме внимание еднакво на всичките видове и стилове танци, но са разделени на три блока. Първия блок е free movement, той е по-съвременен, включва хип-хоп, брейкданс, стрит джаз. Що я забываю? Джаз-поп, джаз-фънк, хаус, брейкданс го споменах и аз. Другия блок е малко по-лиричен, той се казва гравитация. И тук става въпрос за класически танц, за контемпорари, модерн, джаз-модерн, деми-класика. Толкова много, че виж, аз дори не мога да ги запомня всичките. Което е много хубаво, между другото. Което е много хубаво, да, да добавя нещо и аз, защото това дава развитие на един човек, записвайки се, всъщност посещавайки само един блок, да научи толкова много различни стилове и да има възможността да практикува всичко. Да, разбира се. Как ще бъде конструирано, защото ще имате както и малка дечица, така и по-големи хора. Как ще бъдат конструирани за преподаване тези стилове? Хората ли ще трябва да си изберат какво да дойдат, да тренират, или по такъв начин ще имате вие програма, която искате да я наложите тук за преподаване? Так как все-таки будут хотеть и маленькие, и большие танцевать, как это будет все выглядеть? Люди сами будут выбирать или у вас есть какая-то программа уже сложенная, которую вы будете предлагать по возрастным группам? Возрастные группы уже поделены, соответственно, мы сделали группу для начинающих, то есть бейсиковая основа, где мы будем учить детей ритмике, построению рук, ног, то есть вот тем азам, которым приучают детей. Это будет возраст до 8 лет. После 8 лет мы сделали группу, которая будет до 15-16 лет, более старше, вот с 8 до 16, да, туда могут записаться абсолютно в разные направления, там уже идет более разветвление, да, то есть на бальные танцы, на гравитацию и на free movement. И, соответственно, следующая возрастная категория – это 17 и старше. Все, люди любого возраста могут записаться и начать танцевать. Всъщност вече са направени групите, така че хората да могат с развитието си, съответно и възрастта си, да имат адекватно построение на тези часове. Най-малката група за дечица е от 5 до 8 години, където всъщност показваме ритмика, учим ги на най-елементарни и базови движения, с които те вече могат да изберат някакво стилово направление, като пораснат. След това има група от до 16 години,
където хората могат вече да се запишат във всяко едно направление, което ги интересува или си мислят, че ги интересува да опитат, пък после да опитат нещо друго и да си изберат част, който им е по-интересен. Имаме група и между 20 и 30 години и 30+, защото за танц няма възраст. Няма възраст, разбира се. Тъй като вече си имате една програма, която искате да работите с нея, те ще бъдат двамата преподаватели, които са перманентни. Ще има ли други гости, преподаватели, които да обменят опит, разбира се, с хората, които танцуват тук и колко често ще има? Так как уже программа сделана, и вы резидентные преподаватели, хореографы, будут ли к вам приходить какие-нибудь гости, хореографы для обмена опыта? Не думаю, что будет по-любому. У нас не только хореограф, у нас задумано в планах в скором времени, с ближайшего зарубежья, чтобы приехали к нам ребята с мастер-классом, это наши знакомые хорошие. Вот, соответственно, конечно, мы будем обмениваться опытом, это нужно для развития. Вот, и всем того же желаем, кто к с нами присоединяется. Как так? Разбира се, че ще имаме, планираме в най-скоро време да поканим педагози, които идват, да дойдат за мастер-клас и ние да обменим опит и да покажат нещо ново на нашите ученици. Всъщност ще идват много преподаватели, които са от солисти от едни от най-именитите балети в света, за да преподават тук, да дават своите мастер-класове, за да обменят опит с Костя и с Юра и да показват нещо, което никъде другаде не може да се намери. Това ще е много хубаво, разбира се, за да се направи тук в София, защото има много танцови зали, които са в София и в България като цяло, но няма толкова идване на чужди преподаватели, които да дават на нашите български танцори нещо, което е допълнително. Има, но е по-рядко. Ако има нещо тук, което ще бъде по-често, ще бъде наистина много хубаво и много по-нивото в България и като цяло ще расте нагоре. Это очень отличная идея, что к вам будут приезжать чаще преподаватели из-за границы обмениваться опытом, так как в Софии и вообще в Болгарии есть такая практика, но это происходит очень редко. Если к вам будут приезжать чаще, то это отлично, потому что в Болгарии уровень танца будет подниматься и подниматься. Ну, еще хочу добавить, что помимо того, что мы будем привозить хореографов из других стран, мы также планируем, как минимум, пока месть идут задумки по поводу дэнс-кэмпов, которые будут проходить летом и зимой, да. Мы хотим делать небольшие выезды групп, которые вот соберутся у нас, или неважно абсолютно, любых людей, вывозить их, куда, соответственно, тоже будут приезжать хореографы из других стран, с Европы, Америки, Украины, России, со всех стран. И так же самое это будет, во-первых, оздоровительный, во-вторых, очень полезный отдых. То есть мы будем там не просто отдыхать, мы будем там заниматься, каждый день будут новые тренинги, новые мастер-классы, вечером будут происходить соревнования, джемы, выступления команд. То есть максимально стараться будем позитивно проводить время. И это тоже очень повлияет, как вы правильно говорите, на уровень развития болгарского искусства. Освен това, планираме и да направим денс-кемпове, които ще се провеждат лято и зима. Всъщност, където се събират хореографи от Америка, Европа, Русия, Украина, няма значение откъде. Ще се събират групи, които имаме в академията и които ще наберем, все още предстои да наберем също в академията. И дори хора, които просто искат да участват, просто обичат танца и биха желали да се включат при нас, лято и зима ще съчетаем полезното с приятното и това ще бъде не само почивка, но и танц. Тоест през деня може да си почиваме, пък вечерта вече ще има и репетиции, и танци, и ще събираме отбори и така. Това със сигурност ще покачи нивото на изкуството, на танцовото изкуство в България още повече. За което ще се радваме. Аз също и аз ще ги посещавам тези неща, защото аз се занимавам с танци, аз се занимавам с бибоинг, съвременни танци. Занимавам се с съвременни танци и с балет. Но по-малко, но малко. Повече брейкденс е в мен. Така, искам да ви попитам още едно въпросче. Тъй като школата е много прясна, зелена още бих казал, на какво ще разчитате повече и на какво мислите, че сте по-различни с другите? На какво ще наблягате повече? Так как школа новая, как вы думаете, на что вы будете больше рассчитывать, на что больше уделять внимание, чем вы отличаетесь от других школ в Болгарии и в Софии?
Ну, я думаю, что то, что мы пытаемся объединить, скажем так, некоторые стили, это уже есть некоторое новшество, это во-первых. Во-вторых, это не есть что-то, скажем так, которое родится сразу, это такой легкий эксперимент, которым мы планируем, что нам болгарские люди и болгарский народ поможет. Потому что мы видим, во-первых, что очень сильно важно, что болгарские люди, они очень позитивны. То есть, по сути, люди танцуют когда? Когда им хорошо, когда им весело, да? И поэтому мы хотим совместить полезное с приятным, сделать таким образом, чтобы люди могли и отдыхать, и, так сказать, придумывать что-то новое, да, что-то то, чего еще не было. Потому что изначально мы, конечно же, даем базовые основы всех стилей, да, потихонечку, не спеша, но, соответственно, со временем мы хотим это все пробовать миксовать и делать что-то новое. Вот в этом, наверное, самое главное отличие, это, во-первых. А во-вторых, за определенное время мы насобирали, скажем так, немалый опыт работы и с артистами, и в телешоу, и как бы хотим делать в будущем большие спектакли. Мы хотим, чтобы наши студенты не просто закрывались в зале и танцевали только здесь. Мы хотим, чтобы они выходили на другие сцены, на экраны, на телевидение, участвовали в конкурсах, то есть проявляли себя. Мало ли, может быть, человек может в любом возрасте, скажем так, в 30, в 40 лет открыть в себе новый талант, почему бы его не показать людям? Вот как бы, я думаю, это и есть основное отличие наше. Едно от основните ни отличия е това, че смесваме най-различни стилове и правим собствен по-различен. Хората не трябва просто да са заключени в залата и да танцуват само тук. Нашето желание е да направим така, че всеки един човек, който дойде да танцува при нас, целият този богат опит, който ние сме натрупали с много години работа на най-големите сцени и в телевизионни формати, искаме да го предадем на нашите ученици с идеята и те да могат да открият себе си на други сцени, не само тази тук в тази зала. Също така, всеки човек на всяка възраст може да открие себе си в танца. На 30, на 40 години ти можеш да откриеш някакъв нов талант. Защо това да не е танц и защо да не го покажеш на сцена на други хора? Разбира се, за което. Много добре, за което. Даже искам да ви попитам едно друго въпросче, тъй като вие имате голям набор от танцови стилове, които владеете. Кой ви е най-любимия? Какой самый любимый стиль, которым вы владеете? А, интересно. Да, у нас свой стиль, смешанный, вот, и, да я не знаю, как сказать. Здесь, наверное, нельзя сказать о любимом стиле или о стиле, которым мы больше владеем. Здесь есть понятие такого, что, в принципе, мы уже на том уровне, на котором хотим вывести какое-то свое определенное видение хореографии, да, используя, конечно же, базовые стили хип-хопа, там, хаоса. Конечно же, ну, то, что нам, допустим, ближе, это больше, конечно, андеграундные стили, да. Но, тем не менее, это не обозначает, что мы менее компетентны в остальных стилях. Но, скажем так, если брать что больше, то, конечно, наверное, андеграундные стили, такие как хип-хоп, хаус, брейкинг, вот такого уличного стиля. Много е трудно. Смятам, че сме стигнали това професионално ниво, в което се опитваме да смесваме всичките стилове и да правим свой собствен стил. Ако трябва да говорим кое ни е по-близко към душата, може би, това са underground стилове, като хип-хоп, хаус, точно така, брейкданс. Но това не означава, че сме по-малко компетентни в другите стилове. Просто ако можеш да ги допълваш правилно, става магия. Абсолютно, да, защото и аз на това се стремя, нали, да комбинирам тези, които владея и които тренирам, да си изградя един собствен стил на танцор. И к этому же стремлюсь и я, эти стили, которыми я владею, смешивая и комбинируя их, сделать свое собственное видение хореографии как танцор, как хореограф. Я думаю, что мы должны будем обмениваться опытом, и из этого что-то интересное получиться должно.
Страхотно е това. Смятам, че трябва да обменяме опит и с теб и ще излезе нещо много хубаво от това. Това със сигурност. Така, като за финал на нашето интервю имаме една традиция при нас в нашето предаване. Хората, които ги интервюираме, да отпратят едно пожелание към нашите зрители, които гледат. Хората, които танцуват или тези, които не танцуват, да ги поздравят по някакъв начин, да ги мотивират за нещо, да се занимават, защото сега, примерно, има много хора, които не знаят какво да правят. Примерно да ги мотивират, елате да танцувате. У них есть традиция в передаче, в конце передачи всегда люди, которых интервьюируют, передают как бы привет любым зрителям, тем, кто танцует, тем, кто не танцует. Может быть, те, которые не танцуют, им нечего делать, как-нибудь их подтолкнуть и мотивировать. Добро пожаловать к нам, в нашу теплую семейку. Вот, мы вам очень много интересного покажем, расскажем. Ждем вас всех. Неважно, какое у вас настроение, мы всегда вам его поднимем на все 100% и докажем, что вы тоже сможете круто двигаться так, как и мы. Заповядайте всички при нас в нашето топло семейство. Няма значение вие какво настроение имате и какво можете. Ние винаги ще ви го преповдигнем и ще покажем какво можем ние, за да може да се стремите и вие така и всичко ще стане. Пожелать хочется только одного. Танцуйте, когда вам хорошо, когда вам плохо. Танцуйте, когда вам грустно, весело, печально. Все время старайтесь танцевать, это всегда вам поднимет настроение. Больше добавить нечего. Расскажите мне, кои дни преподавате и кои часове, за да могат да знаят нашите зрители, кога да дойдат? Скажите, по каким дням и часы, в которые вы преподаете, чтобы наши зрители знали, когда к вам прийти? Ну, преподаем мы ежедневно, кроме воскресенья. Каждый день у нас есть утренняя группа, у нас есть вечерние группы. Утренние группы у нас начинаются с 10 и до 12, и вечерние группы с 5 и до 9. Поэтому в любое время приходите. Но это не финал, это будут еще дополнительно дописываться группы. Пока что расписание такое. Работим всеки ден, освен неделя, за сега. Имаме и сутрешни и вечерни групи. Сутрешните започват в 10 и 12, пък вечерните са от 5 до 9. Но това не е финалното разписание. Винаги се опитваме да се съобразяваме с хората, които идват при нас, така че може да търпи и промени. Добре, значи един вид хората да идват всеки ден, само да сменят екипа и да влизат да танцуват. Абсолютно. То есть люди, чтобы приходили в любое время, каждый день, только меняли одежку и танцевали. Абсолютно. Аз мога само да ви пожелая късмет и успех с новата зала и да вървите напред и да развивате това, което обичате. И ще се виждаме за напред още много често. Будем часто видеться. Мерси. И благодаря. Только рада видеться чаще и чаще. Само ще се радваме, ако се виждаме по-често. Благодаря и ви благодаря за това интервю и за отделеното време. Спасибо вам за это интервью и за отделеное время. И вам спасибо. Хорошо, сейчас мы возьмем еще небольшой кусочек из такого блока, как Free Movement. Он будет основан на стилях таких, как хип-хоп и хаос. Сейчас медленно разберем комбинацию, потом так же самое в темпе ее станцует. Приготовились. Первое движение у нас делается таким образом. Ручки на скрещивание. Раз, и, два, и. Еще разочек. Семь, восемь. Раз, и, два, и. После чего мы делаем два прыжочка. Три, и. И поворотик. Четыре. Еще раз. Семь, и, восемь, и. Раз, и, два, и. Три, и. Есть. Идем дальше. После этого отталкиваемся от стеночки и отъезжаем руку. Раз. Семь. Восемь. После чего делаем вот такую вот штучку. Раз. И. Два. Еще раз. Отсюда. Семь. И. Восемь. И. Раз. И. Два. И дальше один степчик. Хоп. Хоп. Соединяем сначала. Семь. И восемь. И. Раз. И. Два. И. Три. И. Четыре. Раз. И. Два. И. Три. И. Четыре. И. Есть. Идем дальше. После этого делаем следующий.
Electronic House. Раз. Два. Здесь показываем сердечко. После этого идет прыжочек. Раз. И. Раз. Еще разочек. Вот отсюда. Получается. Правая нога. Шаг. Шаг. Прыжок. И. Прыжок. И. Есть. Идем дальше. Степчик. Раз. Два. Три. Раз. Два. Степчик. Отлично. Соединяем сначала. 7 и 8 и 1 и 2 и 3 и 4 и 5 и 6 и 7 и 8 и 1 и 2 и 3 и 4 и 5 и 6 и заканчиваем дальше вот такое вот кашу. Да. Еще разочек медленно и в быстром темпе. Секундочку. Заливаюсь.